А у нас пазарджишкият имам Ахмед Муса Ахмед е част от терористична клетка на ислямска държава. Данните за това са упоменати в доклад на австрийското държавно обвинение, изпратен в Пазарджик по линия на международната правна помощ. Според данните, Ахмед е посещавал 10 пъти базата на ислямската структура в Грац. Поддържал е лични контакти с тамошните ръководители на движението, които също в момента са обвинени за разпространението на радикален ислям. ДАНС е установила, че от следствения арест в България Ахмед продължава да проповядва радикален ислям. Днес съдът в Пазарджик остави за постоянно зад решетките Ахмед и 10-те му поддръжници.